Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как бързо и лесно да направите прес-папие или така нареченият снежен купол. Този подарък е чудесна идея за всеки повод. Дали било рожден ден, Коледа, Свети Валентин или просто е така без повод да зарадвате своя любим или близки. Така, това, което ще направи подаръка още по-специален е това, че вие със своите две ръчички сте го изработили с много любов и старание. И така, да преминем към изработката. За целта ще ни трябва брокат или някакви снежинки от изкуствен сняг. Аз лично съм използвала ето този гирланд, като го нарязах на ситни парченца. Другото, което ще ни трябва е ето такова едно бурканче, което трябва да е с подходящ размер за фигурката, която ще поставим вътре. Фигурката, която аз съм избрала, е това сладурско мече, тъй като ще бъде подарък за мой любим. Така, без повод, просто защото страшно много го обичам. Разбира се, вие може да използвате коледни мотиви, снежни човечета, хички, каквото още сетите, ако примерно подарък е за Коледа. Така, друга важна съставка на нашия снежен купол е водата, която ще изсипем в бурканчето. Тя може да бъде дестилирана вода или обикновена чешмяна. Аз в случая използвам чешмяна вода. И още нещо много важно. Това е пистолет за горещ силикон. С него ще залепим този сладък мечо за капачката на буркана. И така да започнем. Да, вече имаме достатъчно нагрят пистолет. Трябва да е добре подсушена капачката, за да може да залепне добре мечето. Слагаме силикона. И залепяме мечо здраво за капачката. Малко пунци може да стърчат, така те да не ги пречат. Така, да изключим пистолета. Слагаме брокатчето вътре в бурканчето. След което наливаме и водичката. Много внимателно трябва да налием достатъчно количество вода, за да не бъде празен буркана, т.е. да не остане въздух, но пък трябва и да не е прекалено много, за да не се излее цялата, докато потапим мечето. Но дори да капне малко, може да се потуши, след което плътно затваряме бурканчето, а ако през това време котката ви избяга, не е проблем, през папието отново ще стане чудесно. И ето го нашия снежен купол. Надявам се това ключе да ви хареса, да ви е от полза и ще се видим отново. До скоро!